според историята, според това, което е записано в кондиките на Светата обител, най-много чудеса са регистрирани именно в тези дни. И това не е случайно, това се дължи на общата молитва, на молитвата, която целият народ отправя към Пречистата Богородица, на Божията благодат, която се излива щедро над всички нас в дните на Господнята Пасха, в дните на Христовото Възкресение. Призоваваме всички да се молят усърдно и да просят от Бога благодат и милост, и отново напомням да се молим всички за мир. Христос Воскресе! Христос Воскресе!